Минути след 7:30 в тази сутрин поглеждаме към съседна Румъния, където беше регистрирано земетресение, усетено и в България. За това вече ни информира нашият кореспондент Йордан Фотев, който е в момента в Крайдунавския град. Каква е интензивността на земетресението? Очакват ли се вторични трусове? Включваме сега Радко Вълков, дежурен синоптик в Института по сейзмология на Българска академия на науките в нашия ефир. Добро утро! Значи мога да ви кажа, че с магнитуд 5,6 в Румъния има усещане на територията на страната, като варира между много слабо и слабо. Усещането е главно в Североизточна България, но стига и до Бургас, мисля, че видях. Да, на юг е Бургас. Иначе Русе, Шумен, Дебелец, Плевен. В колко часа е всъщност регистрирано земетресението в института? В 6:50. 6:50. 6:50, да. Варна, Русе, Сливен, да. Сливен е най-южното. Горна Оряховица. Обикновено усетили са го хора, които са между по-високите етажи, 4-5 и така нататък. Тази интензивност на земетресението по вашата скала и по скалата на Рихтер, води ли се силно това земетресение и може ли да предизвика някакви материални щети? Имате ли информация за такива в Румъния? Не, в момента за Румъния не мога да ви кажа, в България не. В България няма. За Румъния не мога да ви кажа, да. По-специален ли е този район? Това е областта на Карпатите. Да, в, там си стават над Букурещ. Дълбочинни земетресения, които не е нещо извънредно в реда на щата. А колко често регистрирате такъв тип земетресения? Толкова силни ли? Да, толкова силни. Ими, като порядък не съм, не мога да ви кажа, но не е изключение, да, там стават. От порядъка на 4, 3, половина, 4, 5 си става, да. Очаквате ли вторични трусове, когато говорим за един такъв трус с 5 и 6? Не, възможно ли е да има вторични такива? Не мога да се ангажирам с подобна прогноза. Добре, а в България в последните няколко дни има ли регистрирани земетресения, които са отчетени при вас? Да. Има, но те са в южната част на България, Благоевградско. Но те са значително по-слаби. Благодаря ви, Радко Вълков, дежурен синоптик в Института по сейзмология на Българска академия на науките, с актуална информация за земетресението, дълбочинно земетресение. Според него такива често се случват в района на Румъния. Усетена е по-високите части на град Русе, тъй в Бургас, в части от Българското Черноморие също така. Сега пък